Защо никой не вгражда LED осветление в первазите си? Този прави хола си супер модерен. След като изрязва процеп над перваза, той поставя перфориран метален профил. Завинтва го здраво в гипсокартона, за да се държи сигурно. И започва, нанася шпакловка, за да вгради профила в стената. Най-хубавото струва няколко евро, но получаваш изключително елегантен завършък. А сега се шлайфа всичко, докато повърхността стане равна. После боядисва стената и профила, който вече е част от стената. Инсталира LED лентата вътре в профила. Крайният резултат ще е невероятен. Но вижте, той прави същото и вертикално. Тази техника работи и на вертикални стени. Изряза процеп, постави същия профил, шпаклова и шлайфа стената. Тя е перфектно подготвена за LED лентата. Боядисва всичко за перфектен резултат. Дизайнът е супер. Може да управлява светлината чрез приложение.